Здравейте хора, отново сме в TopSeek и нека почнем нашите пакети. Първият пакет ще бъде Бундеслига Релик пакет. Но изпадна някакъв Релик. Мантения, Силвър Лукас Хинтен, не мога кажа името. Марселус Шулц, това е. Лош пакет и ще бъде бейкпака. И ще се пан Бегович, Ред, Борини, Гейл, Момис и колко лоши пакети бяха това само. Много лоши пакети. Другата седмица по Шампионска лига, ПСЖ Челси, Бенфика Зенит, Волсбург Гент, Рома Реал Мадрид, Айнтрахт Франкфурт Хамбургер, Байерн Мюнхен Дармштадт. Това не е Шампионска лига, бе. Ще казах тега, тук е Шампионска лига. И Бундеслига в събота. По-нещо имаме. Да, на други ми телефон. Тук си, какво беше това? Това ли беше? Да, това беше. Ми се падна ето е този Прайм и Хеанаджо. Така, това ще хребе, ще ми следващия път.